Ето, приятели, още малко красота. Още малко красота от Ротердам. Така, сега ще отидем малко, ще се приближим до наклонените апартаменти или къщи, какво е. Като апартаменти го виждам аз, мила. Нали? Виж каква структура само ли. Така. Ще мога да завъртим камерата да покажем насам. Мило, кажи им здравей! Мило! Ало! Тук е ветровито, просто то не е студено, но е ветровито, приятели. Ветровито, иначе е 12 градуса средно. Просто леко ветровито. Ей, сега отиваме на наклонените апартаменти. Това е чиния, мило, нали? Да. Чиния ми прилича. Чиния, да. Като има една италианска тагада, се казва тагада в Италия. Ето така отпред. Ето сега, ето тези наклонените апартаменти. Ето, погледнете. Така, това е. И така, приятели. Сега отиваме на сладкарница. На сладкарница да почерпя моята любима с тортичка. Ще ядем ли тортичка, мила? Трябва да намерим. Трябва да намерим. Ще намерим сладкарница. И така, приятели. До скоро. Чао!